Какви може да са причините детето да не проговори? Децата трябва да се предизвикват. Едната причина е, че наистина им е много лесно. Те не полагат усилия за нищо. Само поглежда и има един свръхгрижовен родител, който веднага дава нещо. Тоест децата нямат мотивация да говорят. Свръхгрижата не помага. Липсата на грижа също не помага. Другата причина е, че ние живеем в много сериозна динамика и сме много ангажирани като родители. Да дадем време да отговори, защото ние много често питаме: какво искаш сега? Сок или вода? Нека да помисли какво иска, пък като помисли ще даде и отговор, съответно ще проговори. Друга много често причина в днешно време е изключване на детето от ежедневните дейности. Поради същата причина, че бързаме, че нямаме време. Си реже едно бананче, ще докосне текстурата, ще види, ще го усети, ще го пипне, ще види какъв му е цвета, ще разговарят. Така че моят съвет е да се включват децата в ежедневните дейности. Другото, което е липсата на граници и правила. Липсата на граници и правила води до един постоянен хаос. И този хаос не помага детето да проговори. Екраните, децата, те нямат потребност от екран. Ние им я даваме. Те не изпитват нужда от това.